Без развръзка по преговорите за редовна власт. Добър вечер. Започват централните новини на BTV. Аз съм Виктория Петрова. Добър вечер. Аз съм Юксел Кадриев. Ето водещото на 13 май. Отново обрат в преговорите за кабинет. Вратата към ГЕРБ не е напълно затворена, обявиха от Продължаваме промяната. Аз си мислих, колко би било ужасно следващите 4 години да имаме едно управление. Това го казвам съвсем откровено. ГЕРБ, ДПС, БСП. А от другата страна имахме един човек, който искаше да отговаря на въпроси. Затова не залостих вратата, излизайки от тази среща. Надявам се, че това допитване до техните органи няма да продължи безкрайно дълго. Турция в навечерието на решителния вот. Всичко за ситуацията в страната, часове преди отварянето на изборните секции, наживо от специалните пратеници на BTV. Наводнение във Варненски квартал след поредна авария на магистрален водопровод. Проверка на BTV как се шофира нощем из столицата дни след тежката катастрофа на булевард Сливница. Министерството на спорта и Българския спортен тотализатор дадоха старт на инициативата Добрият пример хаштаг спортувам. BTV е партньор на събитието. Последни часове за преговори за конструкцията на властта съпътствани с пореден обрат в преговорите за редовно правителство. Продължаваме промяната. Демократична България заявиха, че ще се съберат, за да решат могат ли да подадат ръка на ГЕРБ СДС на финалната права. В същото време хората на Борисов обявиха, че преговорите с останалите партии вече са факт. И партиите и служебната власт коментираха и казуса Гешев и политическите му измерения. Подробностите сега от репортерите на BTV. Първо към Десислава Ризова. Добър вечер. Добър вечер. Наистина политическата интрига се запазва буквално и в последните часове преди връчването на първия мандат за управление от президента Румен Радев в понеделник. Днес бяхме свидетели на пореден обрат, защото след като дълго обясняваха, че никога не биха подкрепили мандат на ГЕРБ СДС, днес Продължаваме промяната и Демократична България обявиха. Видяхме европейски диалог и човек в лицето на Мария Габриел и за това не залостваме вратата. И ще се съберем на заседание, за да решим дали да не я открехнем. Това обаче изглежда малко закъсняло на фона на изявленията на ГЕРБ СДС, които казваха: заседавате в последната минута, а нашите разговори с ДПС, БСП и Има такъв народ вече започват. При това на лидерско ниво. Какви реплики размениха първите и вторите? Вижте. След финалната среща на ГЕРБ СДС и Продължаваме промяната Демократична България вчера, нещата се промениха, обяви в предаването тази събота Кирил Петков, защото диалогът с Мария Габриел се оказал на европейско ниво и тя отговаряла на въпросите им. За това. Колко би било ужасно следващите 4 години да имаме едно управление, и това го казвам съвсем откровено, ГЕРБ, ДПС, БСП. А от другата страна имахме един човек, който искаше да отговаря на въпросите. И това, което аз затова не залостих вратата, излизайки от тази среща, аз казах, искам да поговоря с всичките ни органи, да ни имаме ясно решение. Ние не се въртим. Но преди да кажем твърдо не, искам да мислиме. Да мислиме дали има някакъв друг вариант, освен да дадем държавата на тройна коалиция. Заради всички тези аргументи, Петков обяви, че се събират първо на изпълнителна комисия, после на национален съвет и накрая на коалиционен. От думите на ГЕРБ обаче стана ясно, че тази стъпка може би е закъсняла. Надявам се, че това допитване до техните органи няма да продължи безкрайно дълго. Категорично разговорите с другите партии трябва да стартират и то на лидерско ниво. А след като вчера президентът обвини ГЕРБ в преживян катарзис по темата с отстраняването на Гешев, днес те му отговориха. Държавният глава, който подписа указа за назначаването на господин Гешев. За катарзис много може да се говори, защото катарзиса, който наблюдаваме и при него, от любимците му, които направи служебни министри, изведнъж се превърнаха в шарлатани. Атанасова допълни, че ГЕРБ не могат да преглътнат ареста на Бойко Борисов от кабинета на Кирил Петков.
И така, утре е последният ден за разговори преди президента Румен Радев да връчи мандата на 15 май. След като той бъде получен, обаче ГЕРБ ще имат още една седмица преди да го върнат с поименен състав, т.е. с имената на всички министри в него. Това трябва да се случи на 22 май, а утре темата с коалиционните взаимоотношения и възможните преговори ще бъде коментирана и от Корнелия Нинова, която ще е гост на Мария Цънцарова в предаването тази неделя. Слава Ризова, благодарим ти. На този фон реакции от служебната власт и президентството за исканото отстраняване на главния прокурор Иван Гешев и призив фокусът да е върху институцията, а не върху личността още от Ванина Неткова. Добър вечер. В съботния ден от Дундуков 1 и от Дундуков 2 се чуха призиви за съдебна реформа, насочена не срещу личността на Иван Гешев, а такава, която да върне доверието на хората в съдебната система. Премиерът Гълъб Донев посочи и напомни, че министрите му вече са внесли в парламента нужните закони и сега нещата са в ръцете на народните представители. Премиерът посочи още, че партиите не трябва да се месят в работата на съдебната система, но именно такава на меса сега видя вицепремиерът Иван Демерджиев. На друг детайл обърна внимание вицепрезидентът Илияна Йотова, която призова отстраняването на Иван Гешев да не се отразява на разследването на атентата срещу него. Още за реакциите на президентството и на изпълнителната власт, нека да видим сега. В деловодството на Народното събрание вече чакат законопроектите за съдебната реформа. Напомни на депутатите премиерът Гълъб Донев. Важният проблем и важната тема на дебат е каква реформа да бъде направена. Тук по никакъв начин не трябва в центъра на дебата да бъде личността, а институцията. Според премиера, отстраняването на Иван Гешев повдига и друг въпрос. Дали този състав на Висшия съдебен съвет може да излучи следващия главен прокурор, който за 7 години напред да бъде на тази позиция? Развръзката е в ръцете на Висшия съдебен съвет, посочи и правосъдният министър. Както и да завърши тази процедура, е също така важно да не се забравя, че проблема с институцията главен прокурор е системен и решението му трябва да е системно. Политически привкус в случващото се в съдебната система видя силовият вицепремиер Иван Демерджиев. Ден след като една партийна централа поиска оставката на господин Гешев, прокурорите, които протестираха в негова защита, изведнъж внесоха искане и цели колективи трудови, които го подкрепяха, сега са срещу него. Едно снемане на завесата и зад завесата се вижда всъщност колко независимо е прокуратурата. Два призива дойдоха от Дундуков 2. Тази оставка да не послужи за това до тук да се спре с съдебната реформа. Да не стане така, че с тази оставка и с нейното много бързо гласуване, да не се замете буквално случая с така наречения атентат. Илияна Йотова призова още да се търси истинска съдебна реформа с резултати за хората. И към темата за редовна власт, премиерът Гълъб Донев пожела успех на преговарящите партии, определи кандидатурата на Мария Габриел като, цитирам, интересна и посочи, че е силно обнадежден от това да има редовно правителство. Ванина Неткова, благодарим ти. Часове до решаващите избори в Турция. Утре е очакваното с огромен интерес в цял свят гласуване за президент и парламент на страната. Каква е атмосферата и какви са настроенията в навечерието на отварянето на изборните секции? Подробностите от специалните ни пратеници Яна Бързакова и Огнян Кръстев в Истанбул, Иван Георгиев и Борис Пинте в Анкара. Първо към Иван. Добър вечер. Добър вечер, Вики. Столицата нейният пулс е определен от мисълта за утрешния ден, в който 64 милиона турци ще могат да отидат до избирателните секции, в който управлява страната през следващите 5 години. В Анкара вчера се проведе заключителния концерт, митинг на човека, с чието име се чека за промяна на страната на милиони турци. Това е 74-годишният Кемал Кълъчдаров. Републиканската народна партия, който стои от неговата политическа сила, е подкрепена от още други 5 партии в страната и определен като победител на предстоящия вод, понеже в този момент от социологическите изследвания, макар и на втори тур, той се качи на сцената и направи с ръце знак, изобразяващ сърце, нещо, което се превърна в
своеобразна запазена марка на неговата предизборна кампания до този момент. Само едно единствено послание ще изведе от неговото обращение към многохилядното множество, и то е: отидете да гласувате, не се страхувайте от изборни манипулации. Несъмнено една от темите, която ще определи изхода на утрешния вот, освен, разбира се, икономическата криза в страната и рекордната инфлация, ще бъде и разрушителното земетресение, разпръсено от Турция точно преди 3 месеца. Как природното бедствие, което отне живота на над 50 000 души, остави други милиони без дом, се отрази на начина, по който всичките утре ще гласуват, специален репортаж на БСС Сабри и една кръста от достегнато до разрушителното земетресение района на Южна Турция сега. Крайна бедност и опасни условия за децата живеят работниците в покрайнините на Каракхан. До тях все още не са стигнали палатки и контейнери от държавата. Разчитат на помощта на работодателите им. На полето за ден получават по около 300 лири. 14 май. Това е датата, на която милионите като нас ще се събудят и ще кажат: кралят е гол. Дервиш Баш има 7-членно семейство. Помежду си говорят на кюрдски. След трусовете губи къщата си в Каракхан. Сега със семейството си спи на земята в контейнер. Помощта идва след третия ден от трагедията, обяснява мъжът. 3 дена хората дочакаха смъртта си в безпомощност. Разбира се, че ще си променя вота. Тази несправедливост, ще се боря срещу нея. Ако човек има съвест, ще си промени вота. Едва над 4% от гласоподавателите посочват земетресението като най-големия проблем на Турция миналия месец. Повечето са изразили притеснения относно икономическите проблеми и инфлацията в страната. Емине Есерташ от Кахраман Мараш обаче е категорична, че при доставянето на помощ е имало проблеми с организацията. Със сигурност не спасиха хората на време. До третия, четвъртия ден всички наши мъже спасяваха, никой друг. Сами със собствените си ръце ги вадехме оттам. Аз имам моя истина. За мен едно от най-важните неща е справедливостта. Аз така или иначе си давах гласа за Републиканската народна партия. Пак за тях ще гласувам. Според проучвания през тази седмица, Ердоган събира 45,4% от гласовете на избирателите. А Кълъчдароглу е с над 50%, или това е прагът, необходим за спечелване на президентските избори на първи тур. Въпреки позитивните послания в кампанията на Кемал Кълъчдароглу до този момент, вчера кандидатът на опозицията беше забелязан на агитационен митинг да носи бронежилетка под неговата риза, така че всичко най-интересно тук предстои, ни разбира се, оставаме на място. Благодарим ти. Сега към Истанбул, където е Яна Бързакова. Здравей! Здравейте, наистина очаква се изборната надпревара да бъде изключително ожесточена. Ден преди вота, ново социологическо проучване даде преднина на кандидата на Обединената опозиция Кемал Кълъчдароглу. Битката за сърцата на хората обаче продължава и днес тук в Истанбул президентът Ердоган се срещна със свои привърженици, символично в квартала, където е израснал. Очаква се избирателната активност да бъде много висока, нещо, което е обичайно за Турция. Тук хората са изключително политически ангажирани и са сигурни, че трябва да защитят своите убеждения, давайки своя вот. Разказваме с оператора Огнян Кръстев. В Късан Паша, където Ердоган израства, изборите са основна тема на разговор. Амете Кюрт, въпреки това, подкрепя настоящия президент. Вдъхвам и доверие. Преди бяхме много зависими отвън. Сега всичко идва от тук. Правим кораби, добиваме природен газ, добиваме петрол. От 30 години управлява собствен бизнес. Признава, че икономическата криза е направила живота по-труден. Животът е скъп, има трудности, продуктите са скъпи, но ще можем да го преодолеем. Въпреки че турската икономика се срива от няколко години, а инфлацията направи дори продукти от първа необходимост, недостъпни за мнозина, Емине е доволна от управлението на страната. Преди имаше правила за покриването на главата, сега ги няма. Традиционно по-голямата част от хората тук в Късан Паша гласуват за Ердоган. Но не и сред живеещите в Бешикташ, където опозицията има широка подкрепа.
Искам справедливост, защото, както виждате, тук това е нещо, което липсва. И повече уважение към жените. В Турция вече няма справедливост, няма закони. Няма ги от 20 години. Нури вярва, че Кылычдароглу ще се справи с инфлацията и ще върне парламентарната система. С нея и демокрацията в Турция. Детството и младостта ни си заминаха. Поне да спасим бъдещето на нашите деца. Въпреки, че се очаква президентските избори да бъдат решени с балотаж, някои анализатори смятат, че може да има изненади и името на новия президент да стане ясно още утре. Яна Бързакова, благодарим ти. В този момент украинският президент Володимир Зеленски разговаря с папа Франциск за първи път от началото на руската инвазия. Миналия месец от Ватикана заявиха, че подготвят инициатива за мир и са готови да посредничат между Киев и Москва. Рим традиционно има силни връзки с Русия, а някои италиански политици са известни приятели на президента Путин. И държавният глава, и премиерът на Италия обаче изразиха пред Зеленски пълната си подкрепа за Украина при днешните им срещи. Нацията ни ще продължи да предоставя помощ на двустранно и многостранно ниво, да гарантира спазването на строгите санкции и да подкрепя мира, но когато той е справедлив мир. Отвори и врати първият български храм на африканския континент. Той се намира в Мидранд, пред града на Йоханесбург. На освещаването присъства и президента Трумен Радев, който е на визита в Република Южна Африка. Гергана Венкова с подробностите. Здравейте! Над 4000 българи живеят и работят в Република Южна Африка. За тях България вече е една идея по-близо в храма Свети Йоан Рилски Чудотворец край Претория и Йоханесбург. Как нашите сънародници гледат към родината от хиляди километри разстояние, разказваме в следващия репортаж заедно с оператора Мариан Александров. Идеята за български храм в Африка е поне на 10 години. Така Веселка, която живее в Претория от 97-ма, ще кръсти и внуците. С огромна благодарност към българската общност, която създаде, построи този храм, за да може да се съхраняват традициите. Президентът поздрави сънародниците ни за това, че благодарение на тях страната ни се ползва с голямо доверие. Въпреки политическите турбуленции, България се развива и върви напред. И това се вижда не само по статистиката, по икономическите показатели, а и по решимостта на нашия народ да се постави високи цели, да търси промяната и да взема смели решения. Иначе българите в Южна Африка следят случващото се в родината. Вълнувам се, съжалявам, че нищо хубаво не се случва. Ядосвам се на катастрофите, ядосвам се за лошите пътища. Надявам се правителството да види пътищата в Южна Африка и да ги сравни с българските. Българите са дълбоко свързани с родината си. Те пазят своята идентичност, своите традиции, своята култура. Имат фолклорен ансамбъл, неделно училище. В неделното училище в Мидранд, преградие на Йоханесбург, идват около 30 българчета. Имаш ли български приятелче, да? Не много. Що? В моя училище няма много български деца. Връщаме се следващия петък. Това хубаво ли е за тебе? Да. Защо? Защото ми липсва България. За BTV новините от Република Южна Африка. Гергана Венкова. Проверка на BTV. 5 дни след фаталния инцидент на столичния булевард Сливница, наш екип отново се върна на мястото, за да види продължават ли да шофират водачите с висока скорост и работят ли вече светофарите и след полунощ? Стажант-репортерът Симона Горчева провери. Булевард Сливница. Мястото, където загинаха Явор и Ани, след като бяха пометени от 18-годишния Адриан Антонов. В съдебната зала стана ясно, че в фаталния момент той е шофирал със 101 км в час, а светофара на кръстовището е бил изключен. Вие позволявал ли сте си да шофирате с повече? Да, позволявал съм си, но разбира се, умерено. С това, че нощно време няма толкова много хора по път и трафик, не е казано да се правим на състезатели да правим бели. С колко карат? Поне 80-100. Често ли се случва? Да, доста често. За съжаление.
Минути след полунощ и само метри от мястото на катастрофата на булевард Сливница отново намираме изключен светофар. Обиколката ни продължава и по други от основните булеварди в столицата. Намираме се на булевард България до едно от електронните табла за скорост. За точно 20 минути тук успяха да минат 89 автомобила с скорост над разрешената. Обикновено често виждам автомобили, които нагоре се дигат до около 120-130. Освен шофьори-нарушители, екипът ни засече и пешеходци в нарушение. Този път пострадали нямаше. За BTV новините е Симона Горчева. А протестът, който започна след фаталната катастрофа с две жертви, продължава и днес. Шестата вечер на недоволство ще започне в 20 часа, като протестиращите отново ще блокират булевард Сливница. Исканията им остават същите, спешни мерки срещу войната на пътя. В тъмните часове на денонощието пък експерти от Европейския център за транспортни политики ще проверяват маркировката и светло отразяването на пътните знаци в района. Нова схема за разпространение на наркотици. Дилъри доставят дрога навсякъде в кварталите и улиците в Пловдив, а поръчките се осъществяват анонимно до адрес чрез мобилно приложение. Всичко за схемата ще ви разкажем утре сутринта в предаването на BTV тази неделя в рубриката Глас с Тина Ивайлова. Отново наводнение във Варна заради спукване на магистралния водопровод за Златни пясъци. Аварията възникна тази сутрин по-малко от месец, след като имаше идентични проблеми на почти същото място. Аварията възникна на стотина метра от предишната, случила се на 18 април. Резултатът е почти същия. Заради наводнението временно беше затворен за движение участък от булевард Васил Левски. Пострадаха и автомобили. Колата е наводнена, вътре беше пълна с вода, изварихме го, всички тия камъни бяха набити отдолу под двигателя, перки и така нататък. Живущите в района настояват за спешни мерки. Един път стомна за вода, втори път стомна за вода, трети път, вече стават пети, шести път и няма жертви. Но ще дойде някой ден, когато ще има жертви, тогава кой ще отговаря за тях? Водоподаването е възстановено по алтернативно трасе. От местното ВИК дружество повестиха, че честите аварии в района се дължат на грешки при изграждането на водопровода преди 15 години. Това е един много лош проект, много лошо изпълнен и с много лош материал. Спешно ще бъде сменена тръбата в целия район с туманена. След аварията кметът на града и председателят на Общинския съвет поискаха оставките на управителя на ВИК Варна и на регионалния министър. Аз съм тук от 2 месеца. Осигурил съм финансиране от Министерството, в момента започват да копаят. Не смятам, че имат основания да ми искат оставката. От Възраждане пък поискаха оставката на кмета на града. За BTV новините от Варна, Йордан Фотев. Как изглежда сградата на изпълнителната власт отвътре? На този въпрос си отговориха над 1500 граждани, които се възползваха от деня на отворените врати в Министерския съвет. За първи път от години насам Дондуков 1 се превърна в домакин, а гостите имаха възможност да видят знакови места като гранитна зала, както и залата, в която се провеждат заседанията на правителството. Всеки желаещ имаше шанс и да седне на стола на премиера, както и да разбере интересни детайли, като например, че централното фоайе е голямо точно 240 квадратни метра, колкото са и народните представители на страната ни, разказа служебния премиер на посетителите. Вход свободен и възможност да бъдат посетени тази вечер десетки културни събития в Европейската нощ на музеите. Пренасяме се пред Националния военно-исторически музей, който по традиция подготвил любопитна програма. Подробностите сега от Станчо Станчев. Добър вечер! Здравейте, ние се намираме в двора на Националния военно-исторически музей. Както виждате, около мен е пълно с семейства, с деца, които искат да се качат на бойните машини. Наистина подготвят много богата програма. Най-интересното от тази година е влез в музея, което представлява търсене на улики от най-потайните кътчета на музея, в които могат да стигнат от най-малките до най-големите. Също така може, който иска да се разходи и да види
в 3D реалност чрез приложение от музея различните експонати. Но не само тук има страхотни събития. До 23 часа само в столицата са над 50 галерии и музеи. Десетки са и в цялата страна. Всички са с вход свободен, както разбрахте. Така че който иска да си подари една интересна вечер, наситена с култура, да заповяда в нощта на музеите. Станчо Станчев, благодарим ти. Така се разделяме, хубава вечер. Останете с програмата на BTV, следват BTV репортерите.